Добре дошли в светът на байта. В това видео ще видим каква тайна е скрита зад врата с номер 84. Тя се отключва с 2, 2, 3 и 7 и нейното отключване в играта Бялата шапка и древният ключ носи 6 точки. Тайната скрита зад тази врата е свързана с тетраедричните числа. Тетраедричните числа са фигурални числа, равни на броя сфери, необходими за подреждането им в формата на правилен тетраедър. Първото тетраедрично число е 1. За второто тетраедрично число ни трябват основа от 3 сфери и една за връх или общо 4 сфери. За третото тетраедрично число ни трябват основа от 6 сфери, подредени в равностранен триъгълник и връх като второто тетраедрично число. Изображението на врата номер 84 е посветено на тетраедричните числа в чест на седмото тетраедрично число 84. 2024 също е тетраедрично число. Триъгълните числа са пряко свързани с тетраедричните числа. Всяко тетраедрично число е сума на триъгълните числа с индекс по-малък или равен на неговия. Всяко тетраедрично число е сума на предходното тетраедрично число и триъгълното число със съответния индекс. Доказателство на тези и други твърдения, свързани с тетраедричните числа, вижте в поста в блога. 12-те дни до Коледа е английска коледна народна песен. Текстът описва подробно серия от все по-многобройни подаръци, дадени на изпълняващия песента от неговата истинска любов на всеки от 12-те дни на Коледа. Тя е класически пример за кумулативна песен, което означава, че всеки стих е изграден върху предишните стихове. В първия ден имаме един подарък – яребица в круша. На втория ден имаме добавени 2 горголици и още веднъж яребица в круша, или общо 3 подаръка на втория ден. Песента чудесно описва триъгълните и тетраедричните числа, тъй като всеки ден се повтарят подаръците от предходния ден и се добавят толкова подаръка, колкото е номера на деня. Общата сума на подаръците в 12-тото тетраедрично число, което е 364. За интересен проект, свързан с тази песен, прочетете в поста в блога. Това беше тайната скрита зад врата 84. В света на байта естествените числа има 2 игри, 36 карти с загадки. Всички загадки можете да видите на нашия видеоканал в YouTube. Абонирайте се, за да не пропуснете следващите.